Приятели, здравейте, аз съм Хаджи. Днеска бях на село, сега се връщам и реших да направя видео, защото вчера си купих много нови неща. Едно от тях е тези обувки. Макар че вече съм ги обула, обул ги вкъщи, защото съм много хубави и не мога да им издържа. Така. Ето ги. Много са хубави. И исках гледах това видеоклипче да и честитя за лаптопа, защото сега влизам в YouTube и видях, че са и купили лаптоп честито. Защото ако гледаш това видеоклипче, купих си едно яке, много готино, просто много ми хареса. Ако някой от моя клас гледа клипчето, утре със сигурност ще съм с новите си дрехи. Купих си нова блуза, която много ме кефи. Сега няма да ви показвам, защото видео ще е много дълго. Днеска искам да ви съобщя, че 2-3 дена няма да мога да обновявам, понеже нямам съм толкова в града, ще ходя на село. Така. И реших да ви пусна това видеоклипче. И така. Чао!